До голяма степен резултатите от статистиката се дължат на факта, че през изминалата календарна година действаха две народни събрания. Почти три месеца след старта на работата на настоящия парламент, служебното правителство продължава да управлява страната, а изход от политическата криза все още не се задава. Констатацията е на екипа на Отворен парламент. Организацията цитира социологически проучвания, според които едва 7 от българите имат доверие в Народното събрание като институция. В същото време, съгласно данните от официалната страница на парламента, 47-то Народно събрание провело 90 пленарни заседания за 7-те си месеца живот, от които 28 са били за парламентарен контрол. За почти 3 месеца от старта на работата си пък 48-ят парламент е провел общо 36 пленарни заседания, 11 от които са били за парламентарен контрол. Приятите закони през тази календарна година са 100. В периода януари-юли общо 255 са извинените отсъствия на народните представители. Депутатът с най-много извинени отсъствия от зала е Делян Пеевски, а веднага след него се нарежда Марин Шишев от продължаваме промяната.